Просто реших в един прекрасен следобед, моя мил, след като е свършила да решава шибани листовки, да си отвори TikTok. Най-нормално да си отвори TikTok. И какво да видя? Филик аниме студио, което е субсидирано от легендарно студио. Днеска ще си говорим за тази тема и защо по дяволите аз съм толкова увертен. И може би, защо по дяволите е края на Пирот и Signpost. Да, нека да започваме. Да, какво по дяволите видях този ден? Видях My Life is Become Elementary School. Или нещо от този сорт. Даже не му помня името, толкова отвратително. God damn. Ма съм сигурен, че вие сте го виждали някъде. Дали някой да се базика, дали някой да троля с някой. Аз съм сигурен, че вие сте го виждали. Или може би сега ще ми се правите на гениални и няма да сте го виждали. Но както и да е. Няма да говоря лично за него, но ще говоря за студиото. Именно Signpost. Signpost са медиокър системско студио на Pierrot. Pierrot ще обясня какво студио е, нали, след малко. Signpost нямало нищо за тях, което да ги изстреля. И са решили да направят този педофилик, идиотик, degenerate piece of shit. Те са субсидирано студио от Pierrot. И сега ще обясня какъв проблема с това. Pierrot, това студио е направило легендарни елемента като Black Clover, Tokyo Ghoul, Naruto, Boruto, Bleach и Kingdom, заедно с Ghost Tourism, но за това няма да говорим. Както и да е. Какъв е проблема тук? Значи, нека да си представим този сценарий, който е доста вероятен. Signpost получат доста лоша репутация за точно това аниме, ще натърсят точно тази лоша репутация на Pierrot. А Pierrot, ако получат доста лоша репутация, могат да умрат много лесно и да не получат повече заглавия, които да анимират, което означава, че и двете студия ще замрат. Нали, евентуално. Защото съм го виждал това в твърде много европейски, американски и така нататък студия, как умират с точно такива много лоши продукции. Има и друго possibility. Ако случайно спрат с тази продукция, могат да запазят каквато и да е репутация останала, нали, в тези две студия. Това може би е единствен вариант. Аз само да кажа, това аниме вече има един епизод. Не един сезон, един епизод. Което е, меко казано, безпокояващо. Нека да поставим един sense of guilt в тези студия. Не, че ще гледат или нещо сорт, но все пак. Майя, защо правите този degenerate piece of shit, педофилик проект, а вместо да направите нещо прекрасно, като очакваното, нали, от някое голямо студио, толкова аниме, което да има пропър историята от игрите и мангата и добрата анимация, която съм сигурен, че можете да извадите, защото вие сте субсидирани от едно от студията, което е, нали, известно с направата на хубава анимация, поне и съм сигурен, че мога да го полъпнете. Но не, ви трябва да направите този piece of shit и не знам защо трябва да го направите този piece of shit. Не разбирам защо. Но, ваша си смърт. Ако така мога да кажа. Както и да е, това беше темата, която искам да говоря. Ако ви харесат такива теми, искате да говорим за някакви такива други теми, subscribe.